Това е първата телевизия, в която казвам това. Ще отивайки в Европа, няма да станат европейци. Въпрос ни е Боко Моко Цецо Мецо да им звучи. Без нефт няма икономика. Бедният нещастен беженец, който едва носи душата си в зъбите си, изважда смартфон за 5000. Ние нямаме време за толерантност. Не може. Това е Англия. Бяха броили различните медии колко пъти са цитирали Бойко Борисов. 28 лица има Европа. Иска да се останат мисиоманска общност, която да налага своите правила. Добър вечер, дами и господа. Това е Национална телевизия България 24. Вие сте с коментарното политическо предаване България 24. Темата днес е интелигентна енергетика, богат народ. Избрах я, защото и на вас, драги зрители, и за нас като национално отговорни журналисти, не е без значение какво се случва в енергетиката. Ще бъде ли пречупен гръбнака на монополите? Ще има ли достатъчно топло и ток на достъпни цени? Аз съм Людмил Митакев. Останете с Точка на кипене. Точка на кипене е коментарно-политическо предаване и това е точката, в която късате въжетата и ставате свободни. Това е предаването, в което когато свършат аргументите, остават позициите. Затова вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на телефон 02-988-0565 или на страницата на предаването във Фейсбук. В студиото сме с господин Константин Велев, който е енергиен експерт. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер и на вашите зрители! Благодаря! По традиция в точка на кипене хващаме бика за рогата още в началото. Интелигентна енергетика, богат народ. Възможно ли е това? Заради енергетиката може би сме и най-бедни, защото разходите ни относно доходите ни за енергийни услуги са много високи и не правим нищо за самите ни да участваме в този бизнес. Става 4 години от масовите протести и самозапалвания на хората, които протестираха срещу високите цени в енергетиката, срещу монополните отношения, да не кажа феодални отношения в енергетиката. Аз идвам от голямата енергетика, знам номерата на монополиста, но за това време, за което останах малко настрани от голямата и се занимавам с по-малка енергетика, узрях за определени модели и методи, които могат да доведат до участие на всички и на голяма част от обществото в енергетиката по такъв начин, че да свалим цените си и да превърнем нашата енергетика конкурентоспособна, да поставим България сред водещите европейски страни с организация на потреблението, с енергийна ефективност и т.н. Вие предлагате един интегриран подход. В какво се заключава той? Колеги, моля слайдове. Значи, Директива 27 на Европейския съюз ни задължава в точка 14 по отраслово и в общини да прилагаме интегрирани методи за управление на нашето потребление. Значи, те казват на територията на една община, на територията на в институциите в една към едно министерство, така да се организират нещата, че да
да доведе до най-правилната организация на потребление и възможност за самозадоволяване от гледна точка на енергетика. Вие го предлагате това за община Сливополе? Аз съм правил програмите на 16 общини, които са по закона за ЗЕВИ, закон за електровъзобновляемите източници, член 10, задължи всички кметове да имат такива програми. Голяма част от общинските съвети приеха такива програми. Въпросът е, че няма условия в България да се изпълнят тези програми. Значи аз представям една от най-бедните общини на България, в която няма голям икономически ресурс и по тази причина общината е принудена да получава голяма субсидия и да е зависима от централните власти. И искам да докажа, че тя може да се самоиздържа. Ами да видим следващия слайд тогава. Да. Значи какво става с подобни общини в България? Те намаляват, населението застарява, обезбългарява се цели райони. Всички знаят какво става в България. Значи всички безработица, всички пътуват до големите градове, за да работят. Това нататък може да видите. Нека кои да са причините. Да. Кои са причините и защо го няма. Какво става, нали, вместо да ползваме в тези общини, примерно в тази община, Господ е дал достатъчно биомаса, достатъчно слънце, за да се използва. Аз за тази община нататък съм изчислил, нали, нататък съм изчислил какво може да стане, нали, като потенциал от възобновляеми. И погледнете, нали, двете картинки. Това е селенина от община Сливополе, зеленото човече. Идват ини цистерна с нафта до училищата му, детските му градини, вземат му парите, той се сдига каскетчето, чисти се под врата и дава ини пари. Идва една електроенергия до неговия електромер, той плаща и като остава се с това, което е платил. В същото време доходите му не са високи и той не участва в целия този бизнес. Не е ли по-добре той да направи нещо, че част от тези пари той да си ги изкарва самичък, защото има възможност, има собствена къща, неговата община има огромни територии от тавани и помещения. Но погледнете къде се произвежда неговата електроенергия. Далече от него, на някакви места, където управляват някакви хора, където присвояват част от неговите данъци, дигат му цената по безобразно какъв начин, той не може да участва в цялото това нещо, не може да управлява. Единственият начин да се вдигне на бунт, нали, да хора да протестира. Моля следващия. Погледнете и разходите му. Той няма как да не се топли, защото България, Сливополе е под влияние на сибирския антициклон. Той трябва да се къпи, трябва да е на светло, трябва да кара децата си, да има всички необходими битови уреди и т.н. и т.н. Нали? И погледнете как съм да следващия слайд. Аз предлагам една система, при която, нали, да може той да ползва изграденото на негова територия и да участва в този бизнес, така че част от енергията да се ползва от неговата община, за неговия дом, в общата балансираща група. Нататък ще покажа и как да стане това. Имайте предвид, нали, че с една такава машинка за пиролизно масло, голяма част от неговата енергия, която е в биомасата, може да се превърне в пиролизно масло, например. Значи има машинки, които правят бутален, които правят горива от сламата. Значи искам да кажа, че в България годишно се произвеждат между 5 и 7 милиона тона зърно, което означава около 10 милиона тона слама.
казах ви, в тази община, с тази машинка, която е мобилна, може да се произведе пиролизно масло в много големи количества. Нататък съм изчислил потенциала. Изчислил съм и потенциала, нали, на покривите на общинските сгради, ако се поставят фотоволтаици нататък. Значи, за съжаление, в тази зона, за разлика от много други общини, в тази зона единствено Дунав може да се прихване някаква енергия, която е малка и не представлява инвестиционен интерес. Няма и вятър. Нататък. Просто съм отбелязал кои потенциали могат да се използват. И тук съм сметнал от колко от биомаса, колко от отпадъци, колко от битовите буклуци. Значи, имайте предвид битовите буклуци, и за София са проблема, и за малките общини са проблем. Значи 150 лева ще стане следващите години депонирането на битовите отпадъци. В един момент и на баба в едно село ще трябва да даде около 300 лева, за да може да изхвърлят нейните половин тон буклуци. Това е може би за два месеца доходите на тази баба. На тази баба, на същата баба. От пенсията, на пенсията. Нали, половината, направил съм морфологичен анализ на тези отпадъци, половината е идеално горива. А тук съм дал, нали, какво става с цените на различните източници. Добре, къде е икономическата изгода за съответната община? Виждаме тук на този слайд също. Дал съм една структурна схема на едно дружество и пътя, по който едно правиш едно, прави едно, прави две, прави три. Да. Как да се направи така, че да не изглежда като някои от лурите млади зелени, нали, които казват, дай сега възобновляваме, защото е красиво, защото е това. Аз казвам, не, рентабилно е. Е добре икономически изгодно. Въпрос е на организацията. Ако може да върне... Може ли предишния слайд, колеги? Това е структурата на един общински клъстър, който, нали, в себе си трябва да направи следното. Обяснявам го елементарно. Първо, общината трябва да излезе цялата на свободния енергиен пазар. Задължително. Кметовете, които не са го направили досега, трябва да претърпят санкции за пропуснати щети, тъй като на свободния пазар цените са с до 30% по-ниски, отколкото на регулирания пазар. И тези, които говореха, че свободния пазар ще доведе до по-високи цени от регулирания, изпълняваха определена поръчка, нали, да, на монополите. Значи, казвам, че първо трябва да се избере доставчик и координатор на балансиращата група. След като го направи това нещо, в договорите, които трябва да бъдат сключени с този доставчик, трябва да има възможност излишъците на електроенергията, която общината произведе върху собствените си покриви и чрез биомаста си или чрез във фермите. Между другото, в тази община, която разглеждаме, са най-големите свинекомплекси на България. И има огромен потенциал от производство и на биогаз и когенерацията му с използване на топлината по една друга схема, нали, която с топлинни акумулатори съм дал. По този начин, по тази схема е възможно да се разви собствен бизнес, който да генерира електроенергия, която да влиза в собствената му балансираща група, а излишъците, които ги има, да се връщат при него нощем за осветлението и нататък. Взаимообразно с самия координатор на балансиращата група. Да, добре, а как ще го усети отделният човек това нещо? Първо, нали, голяма част от живущите там са... значи, аз исках да покажа и има още един слайд за електро... Добре, колеги, моля ви следващия слайд да видя. Значи аз тук съм показал примерно отдалечено от Русе, общината, средната отдалеченост е 30 км. Показал съм как би струвал около един месец се пътува с електротранспорт до окръжния град да се работи там.
Какво би станало, нали, ако във всички села там на района се прави прорезно масло и се дава нали, и за тези 12 села заемем по 30 човека на една преса за прорезно масло и още 30 за събиране на биомаста. Представете си за тази община с 8000 население, 1000 работни места с всички осигуровки и т.н. Нали, средна заплата приблизително 1000 лева. Да. Около 1000 лева, защото тези хора, те ще работят в сигурния бизнес план вода, енергия, храни. Да. Защото те са взаимосвързани на това място. Значи там колкото повече, примерно част от електрогенериращите мощности може да са мобилни. Аз съм показал мобилна установка. Част може да са мобилни и да ходят, примерно, да поддържат бръшнанската напоителна система, да вкарват вода в лятото, а зимата да се върнат за отопление и електроенергия. Значи, всяко едно семейство в тази община... Следващото видео, сигурно. Нали, това е за балансираща група, обяснявам. Как? Защо трябва да се балансира енергията в общината. Следващото. Казвам как да се осъществи енергийния обрат. Трябва всички да участват в този бизнес, защото той е обществено полезен, обществено значим и е на първо място сред изграждането на другите бизнеси. Ако в това, иначе забравено от Бога място, Сливополе, нали, това поле, има собствени електрогенериращи мощности и произвежда собствен енергиен ресурс във всичките си села, това означава, че там ще има място и ще дойдат много инвеститори, които ще ползват тази енергия, нали, която иначе е по-евтина от вносните фосилни горива. Тя е два пъти по-евтина, пиролизното масло за единица енергия, два пъти по-евтина от природния газ. Добре, вие споменавате за източниците на финансиране. Какви биха могли да бъдат? Източниците на финансиране, примерно за плана Юнкер за северо-западния край, който са го направили, за мен трябва да бъде с 300-та села, които са включили в плана, трябва да бъде с поставяне на такива преси за пиролизно масло. Този акцент трябва да бъде. Този акцент трябва да бъде заложен, защото биомасата иначе отива в полето, запръстява се и унищожаваме хумуса си. А примерно установката за биоойл, която произвежда или пиролизно масло, произвежда и биочар, който се връща и увеличава хумуса, гъбесто вещество, да, което поема влагата. Аз съм говорил с специалисти, те казват, че големите наводнения напоследък са заради това, че почвата ни е ерозирала. Не толкова, колкото е глина. И става като полиетилен. Не може да попие. Трябва да има гъбесто вещество. Да, плъзга се по повърхността и се цепи. Трябва да има гъбесто вещество, което да увеличи И модела за публично-частно партньорство сигурно е един от вариантите. Един от вариантите задължително за финансиране. Значи, какво... който направи този тип структура на utility cluster, на обединение, интегриран подход на всички комуникации, той ще придобие 2 или 3 лиценза за територията. Лиценза за топлоснабдяване, лиценза за топлопроизводство, лиценза за електропроизводство. Тези лицензи по принцип могат да се споделят между общината и публично-частния партньор и да се докарат инвеститори и да се финансира в тези зони, в които иначе са се превърнали в едни феодални области и с хора без пари, без перспективи. Добре, това е един модел, както се казва, за бъдещето. Дай Боже това да е близкото бъдеще, а не далечното бъдеще. А сега в момента монополите са навсякъде. Особено трагично беше положението в София тази седмица. И аз предлагам, преди да продължим за монополите, да видим един анализ, подготвен от колегата Гита Николова за неотдавнашното, направо бих я нарекал,
катастрофа в София с топлофикацията. Колеги, моля да ги бъдам. Топлофикация София е място за изнудване и загуби, за кражби и партийни назначения. Това е ясно на всички. Не е ясно само как това изкопаемо, оцеляло по необясними причини, чак до днес не е рухна по-рано. Този анализ на Иван Бедров за Deutsche Welle подбрахме за рубриката «Гореща тема». Бедров задава гатанката. Огромно, скъпо, неефективно и нетопли. Що е то? Топлофикация София е отговорът. Дружеството твърди, че преди седмица е преживяло най-голямата авария в историята си. А огромна част от хората в София преживяха вероятно най-студените дни по домовете си. Аварията може да се случи навсякъде и по всяко време, но в случая става дума за закономерност. Това предприятие е отдавна мъртво. Никаква ефективност, никакъв пазарен подход, изнудване на потребителите, загуби, кражби и партийни назначения. При такава формула въпросът не е какво е предизвикало аварията, а защо чак сега системата започна да се разпада. Какво се случи всъщност? Миналата събота токов удар вади от строя две помпи в по-високите източни райони на София. Водата тръгва назад по тръбите заради гравитацията. Това повишава налягането и започва каскада от аварии. Спукани тръби и течове из целия град. Така накратко звучи обяснението на фирмата. Електроразпределителната компания отрича да е имало токов удар и не поема отговорността. Собственикът на Топлофикация София, столичната община, иска от прокуратурата да провери каква е причината за аварията в собственото й предприятие. И Цацаров нарежда прокурорска проверка. С последното изречение започва краят на много истории в България. Само ще чакаме компетентните институции да си свършат работата. Скоро навън вече ще е топло и всички ще са забравили за седмицата на студ и липса на топла вода по домовете. А в това време гражданите са подложени не само на студ, но и на унижение. Според общите условия в договорите с Топлофикация София, фирмата дължи неустойки при повече от 48 часа прекъсване на услугата. Сега се оказа, че никой не го е регламентирал ясно. Кой брои часовете, какви неустойки, срокове, размери, основания за отказ? Въпроси без отговор, които най-вероятно ще оставят хората и без компенсации. И за да е още по-абсурдно, започна един безумен спор между доставчика и потребителите, кога точно е спряло парното, кога точно е дошло. Ама на едни места било топло, а на други било студено. Причините за всичко това Топлофикация София е класически пример за огромно парче минало, което необяснимо как е оцеляло чак до 2017 година. Докато в други градове подобни дружества бяха приватизирани и модернизирани, например в Пловдив, CVN, Софийското продължава да бъде партийна баница, от която едни верни кадри просто получават заплати, а други верни кадри сключват договори за различни доставки. А картината е отчайваща. Десетки милиони годишна загуба за тази са планирани 35 милиона. Миналата са били почти 40, преди това 60. Почти никаква модернизация, почти никакви нови клиенти, а само борба за задържане на старите. Задълженията на дружеството са за над 600 милиона лева. Кому е изгодно всичко това? Със сигурност не на потребителите. Не е изгодно и за всички данъкоплатци, които по един или друг начин компенсират загубите, дори и да не ползват услугата. Изгодно е обаче за управляващите дружеството. В общината това е ГЕРБ. А в краткия период, когато собствеността се озова в ръцете на държавата, това беше БСП. Преди 10 години всички броиха луксозните придобивки на бившия шеф на фирмата Валентин Димитров, когато медиите нарекоха Валю Топлото. Но след него традицията да се краде очевидно е била запазена. Когато фалира КТБ, се оказа, че почти всички пари на дружеството са там, близо 80 милиона. В това време разходите за заплати и за външни доставчици растат. За всички е ясно, че Топлофикация София е нужна на управляващите точно такава. Не е ясно обаче как всичко това не рухна по-рано.
Е, господин Велев, на какви мисли ви навеждат разсъжденията на колегата Гита Манолова? Вие сте работил в Топлофикация София и сам сте напуснал ръководния пост. Защо не останахте на топло там? Защото имаше вероятност после пък да бъда на топло. Аз бях единствения... на друго топло место. Колегите, които останаха, нали, Рогачев там и другите специалисти, се отзоваха по този начин на топло при господин Топлото. Аз бях единствения, който по собствено желание напусна и се върна в Русия. Но близо две години работих, временно изпълняваш в управителния съвет на Топлофикация и заместник председател на управителния съвет, като отговарях за инвестициите. В годините, в които работих аз, Топлофикациите бяха в финансов надзор и ние консултираше една от много добрите фирми, изпратена от Световната банка, която направи един много хубав план. Тогава започна в София да се развива идеята за подобен енергиен холдинг, в който да се интегрира всички системи, всички комуникации на София. И не знам дали остана нещо от тези идеи, които нахвърляха тогава в мастер-плана за развитие на този вид комуникация. Явно не е останало нищо, в което ни убеждава и репортажа на колегите. Значи, да ви кажа, комуникацията, като комуникация, Топлофикация е страшно нужна на София, на всеки голям град. Всеки един град се нуждае от поне 27 от ранга на София, 27 комуникации, от които тя трябва да е една от задължителните подземни комуникации, топлоснабдяването. Но там е работа, че не се развива. Значи в директива 27, за която споменах за интегрирания подход, Топлофикация по принцип може да служи за много неща. Значи тя може да служи и за охлаждане, тя може да служи за акумулиране на топлинна енергия от покривите на хората, нали, от фотоволтаиците. Тя може да служи съвместно, нали, за развитие като свободна електрогенерираща мощност в общата балансираща група на потребителите на Топлофикация София. Значи аз много ми се иска, ако се видя с госпожа Фандъкова, да я питам защо Топлофикация София не излезе на свободния пазар на електроенергия, като всички се присъединят, всички нейни общински предприятия, всички училища, болници, общински не излязат на пазара с едно 250 мегавата и да видите цената на електроенергията, на която те ще в обществената поръчка ще достигнат, гарантираме, че ще бъде около 60 лева минимум. 60 лева. Позволявате ли наш екип от ваше име да зададе този въпрос на госпожа Фандъкова? Да. Защото това, което казвате, е скандално според мен. Да, това е от данъците на всички. Топлофикация София, вкарана в една система, интегрирана, няма да се управлява по този начин. Аз следих този хидравличен удар. Да. Нали, аз съм човек от бранша. Започнал съм като огняр. Първото нещо, което съм обяснял на всички млади, почващи работа при мен, как да не се получи хидравличен удар. Се получи в София. Значи, тук има намеса човешка грешка. Предполагам, че е затворена връщащата магистрала, за да не се източва повече, което при пускането на помпите е предизвикало хидравличен удар. Не толков удар, както се лансира идеята. Не, то е имало първопричина да спрат помпите някаква. Да. Може да но е това било. Най-вероятно прокуратурата трябва да се произнесе. Но в следването на авариите по всички международни правила, нали, аз съм бил супервайзер след крупни аварии и происшествия, започват до 24 часа след аварията. Сега, нали, не може да се установи, много малко неща се установят. Аз чух и нещо друго, нали, моето мнение.
че кадрите, които работят там, не са на необходимото ниво. Аз чух, че министъра си говорил с директора. Единият счетоводител, другия банкер. И как са обяснили хидравлични удари, как са обяснили... Електрически удари. Електрически удари, как са си го обяснили помежду си, като нали, те не са хора от бранша. Никой от тях не е бил в тръпа, не е влизал в една камера да види тези компенсатори, които са се разпорили. Нали, каква е била причината, на къде са тръгнали. Те, нали, руснаците едно време, нали, кадри решават все. Айде, да решават всичко, но защо не обясниха на нас, нали, специалистите, които сме точно обучени от държавата за тази работа, ни обясниха, че ние трябва да сме на втори, трети план, че надежността, за която говорим, не е нещо маловажно, че най-важно са паричните потоци, че трябва да бъдем управлявани от счетоводители, от прависти, от или какви си. Искам да използвам вашата трибуна, да обявя, че група специалисти независими, чрез заедно с Фондация Европа, в средата на март подготвяме антимонополна социална харта, в която, нали, ще заложим изискването за конкурсно начало във всички подобни дружества. Значи, Топлофикация София три пъти обявява конкурси за управителен съвет и никога не достигат до конкурси. Нямаше да ги има тези обвинения за партийни назначения. Ако професионалистите бяха определени от някоя независима, даже от международни организации, т.н. А то световно неизвестни хора са експерти на политически партии. Аз не съм ги виждал нито по крупни аварии, повечето от тези, нито които... Нито по научни форуми, нито по... в областта на енергетиката, говорим. Да, или пък ако съм ги виждал, слушам такива... дай да дадем, нали, от рода на партийните лозунги, на партийните лозунги и как ери какво се да се превърне в ери какво се. Значи, модела, който представих, е дискусионен модел. Той не е задължително да се възприема по този начин. Но аз казвам как може да стане нещо. Не като някои партийни величия, нали, които казаха 250 000 работни места, 500 000 работни места, да. Но никой не казва как. Нали, на госпожа наскоро се изказва да не населват с имигранти северо-западния край, защото ще им намери бизнес. Никой не казва какъв бизнес ще им намери. Аз с модела казвам точно какъв бизнес виждам аз. Аз виждам решението, нали, за праховите частици с развитието на Топлофикация, влизането и в гетара, ширяване, нали, чрез поевтиняване на горивото. Да не се ползва скъпо струващото гориво, природен газ, което вече цената му на няколко пъти скача. Добре, че сега е евтино, но до година пак ще поскъпне. И ние, ако не минем на някакъв ресурс такъв... Местен наш. За това трябва да има решение. Национално виждане, да, за развитието на страната. И на отрасъл, включително и на... Значи, метода за utility cluster е приложим за София. И пак, прави едно... Общата балансираща група на цялата община. Второ, прави две електрогенериращи мощности, които са в Топлофикация, да минат в ефективна фаза на развитие, да участват в балансиращата група. Прави три електрогенериращи мощности върху покриви, т.н. Прави, разширява и Топлофикация, тъй че значи, цената на услугата, себестойността в знаменателя е потреблението на топлинна енергия. Правилно каза ваше, нищо не се прави за разширяване на топлоснабдяването. Когато пристигнах аз в Топлофикация, съществуваше корупционна схема, в която тези, които изграждаха кооперации, нови кооперации, знаеха, че трябва да платят по $1 на квадратен метър. Ма не, и тарифи бяха определени всичко. И аз с отиването си на едно казах, слушайте, господа, това няма да мине. Никой цар не иска царството му да седи малко, нали, и да иска пари, че да се разширява. Обратно,
събрах и им казах, че всички да идват при мен и да подписват. Тръгна, нали, другото, че моя подпис струвал най-ниско, защото нищо не струвал. Подписвах документите, нали, за присъединяване без... А това означава разширяване на топлофикацията? Разширяване на топлофикацията, значи... която разширяваш производството, разширяваш потреблението, оттам намалява себестойността. В тази енергийна харта, основното, което ще заложим, нали, ще искаме присъединяване към нея и на политическите сили, да се наложи за такива дружества социалния маркетинг като начин на управление. Не може тези дружества, и дружествата като електроснабдяване, като други, да, болничните заведения, да се ръководят, и много други, да се ръководят от принципа на най-високото кешфлоу, което ще отиде в джоба на съответния човек. И съответната партийна централа, вероятно. И тя, ако е по някакъв начин скрита зад собственика... Най-вероятно. Добре, миналата седмица се занимаваме с топлофикация София. Тази седмица, повярвайте ми, всеки ден излъчваме репортажи от Габрово за катастрофалното положение с местната топлофикация. Къде се коренят проблемите? И в София, и в Габрово, и вероятно и на други места. В Габрово, нали, тук казаха за добрите практики на приватизация, които за мен не са добри, защото не се ръководят от социален маркетинг. Нали? Там просто са разширили производството и са направили класически когенерационен принцип на производство, от което се редуцира цената на топлинната енергия. Значи, топлинната енергия, това, което казвам аз, нали, в модела си, тя отпада от всички видове дейности. Тя може да се утилизира и да се дава на хората. Нали, както в Виена, да речем, от отпадъци. На много места. От геотермика, от климатизация, от всичко. Нали, тя е отпадъчен продукт. При производство на електроенергия имаме най-голямо количество отпадък на топлинна енергия. Да. Просто го захваща. Значи, той е като на вашата кола радиатора и димните газове. Да. Нали, захващаме въртеливото движение отива за електроенергия, а топлинната енергия отива за бита. Значи, ние няма как да се спасим зимата от сибирски антициклон, лятото от това, че трябва да човек да поддържа личната си хигиена. Значи, някога нормата за къпане в България била 30 литра, сега в момента е 50 литра. Аз виждам... 5 кубика. 50 литра на да, човек. 50 литра на човек. Нали, на ден. Аз сега виждам, че лятно време в Русия съм следил, достига до 100 литра на човек. Нали? Като... Има един вид, нали, за чукчета, дето се оженял за французойка и вика, много мръсна, всеки ден се къпи. И българите почнаха да се къпят по два пъти на ден. Това се трябва да развитие на топлофикацията. Но тук си говорим като че ли до сега само за отрицателни примери, особено след като започнахме разговора за София. Навярно има и добри примери. Чувал съм, например, за Пловдив. Да, във всички случаи това, което възприе ЕВМ по западния модел за когенерационна схема, добър Пловдив мога да кажа, че е и Варна. Нали, поставиха се два когенератора в Далки, развиха мрежата, свалиха себестойността. В един момент тяхната цена, заради това, че успяха да разширят мрежата си. Добър пример беше и Сливен, но изглежда някои хора не им е дадено да обобщават нещата, да разширяват без да търсят печалбата от монополното си положение. Добри примери в България 2-3, но лошите примери са 20-30. В 27 топлофикации имаше, от тях много ги закриха. Други работят нерентабилно. И на класическа топлофикация, като русенската, е на загуба и мене ме е страх, че градът ще загуби своята комуникация, ако не мине към система, в която да използва примерно схема, която предлагам аз. 50-те села около Русе да произвеждат
биоойл, това да се гори в ТЕЦ Русе и нали, под егидата на общината и общината да ползва на ишлемия топлинната енергия и срещу горивото, нали, което е направила организация да се създава в околните села, да взема топлинната енергия и електроенергията за своята балансираща група. За община Русе, между другото, откъдето съм, също не са направили пълен, не са направили тази схема на пълно излизане на свободния пазар с обединение на консумацията си и т.н. И аз не знам за бездействие трябва ли някои органи да се самосезират. Нали? Някои хора, като не стават за управляващи, за менеджери. Критичната ситуация изисква критичен менеджмент. Добре, тук явно опираме до ролята на регулатора в държавата. Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Тя е само регулатор и трябва да провежда антимонополната политика да. В България. Нали? Но това, че някой не се възползва от законовите си предимства, не се възползва от това, че вече сме подписали трети либерализационен пакет, минаваме към четвърти, не правим нищо за да организираме собственото си потребление. Това, че да ви кажа, то смешно ли, тъжно ли, бях при един главен секретар на министерство и му казвам, обедините си всички свои подчинени в обща балансираща група. Да. И той ме пита, добри ли, те вика, как по един кабел, който са захранени от монополиста, могат да тикат два тока. Нали? Той е интегрирания подход. Да се чудиш или да се смееш да, интегрирания да подход, нали, е по-високо ниво на абстракция на мисленето. Какво да ви кажа? Той дебила може да мисли само в една степен на абстракция, докато интелигентните хора трябва да мислят в по-високи степени на абстракция. И точно интелигентни хора трябва да ни управляват. И ви казвам, за този критичен. Не сме в критично състояние. Менеджментът е критичен. Трябва критично управляващи се. Да мислят политическите сили, когато издигат някои, да знаят, че този човек може да се справи с ситуацията многофакторната, с много степени на абстракция и да гледат моделите, които са на Запад. Този модел, който го предлагам аз, нали, той е модела Гюсинг, нали, който е приспособен за нашите виждания. Иначе осъществен в Германия. В Германия го има. В Хале, примерно, като града ГДР руски, нали, като премина, той взима модела от Штутгарт, подобен модел е в Виена, подобен модел, говорим за интегриран подход на комуникацията. Искам да ви кажа, един финландец, с когато бях в Топлофикация София, ни обучавах от Econo Energy, нали? Между другото, хорехме и в Топлофикация Охрид да ги приобщим към програмата. Какво каза един с мустачки, нали, в Македония, така, мене, вика, какво ми не трябва, вика, дайте ми пари. Значи пак имам чувство, че в Топлофикация София и в някои други топлофикации по страната мислят по същия начин, като този наш събрат, явно това си е една кръв. Балканско заложено, да. Нали, трябва да си изберем отдел на развитие на топлофикация, защото тези аварии явно ще стават ежедневие. И точно когато ти трябва тази комуникация да работи. Исках да ви кажа за Финландия. Един карелец, който 56-та година работи в България на Баташкия водносилов път и след това емигрира 72-та за Финландия. Нали, на развален български ми каза, вика, вашите хора, вика, търсят къща на кюше. И нали, на английски продължи. Нали, системата, вика, на вашите ръководители, location, location, unlocation, че България е центъра на света, нали? Да.
няма да проверите с хора, ще ви обуят в лапти. Не разберат, че трябва да развиват комуникациите. И не е формулата на 20 век location and communication, а communication. Всяка къща в Финландия вече е на кюше. Да. Развитие на комуникациите навсякъде. Развитие на всички 27 комуникации от всички градове интегрирано. Да вървят. Те си следват логиката на нещата. Когато тръгнеш и направиш организацията на потребителите, които ги постави срещу монополите, когато направиш законодателството антиклъстърно, ти тогава се достигнал демокрацията. Тоест, така да разбирам, пречат ни монополите. Да, това е най-недемократичен начин. Монополите са били известни за феодалното общество, примерно. И това, че някой свръх в началния дивия капитализъм в Америка най-силно е антикластърното законодателство, антимонополното законодателство. Добре, ето пренасяме се, да си помислиме, че имаме машината на времето. Пренасяме се март месец, когато правите тази конференция. Събирате се специалистите, приемате едни документи, една декларация и до там ли? Предлагаме и модели, предлагаме това и разчитаме на хора като вас и на медиите. Това трябва да се изисква от управляващите. Не може да излизаме и да ги избираме по външен вид. Не може да правят претапортета, нали, и по това да ги избираме. Трябва да не ще да слушам тези дебати за, нали, кой каква заплата ще получи, защо ще я получи, един отрасъл ще получи, другия няма да получи. А и никой не казва от деша да от парите. Не ще да слушам, да, и ще направим всичко възможно да отстраним примерно топлофикация и т.н. нататък. Ние просто тази комуникация трябва да се развие, да заеме мястото си в обществото, което... Споменахте да за политическите партии. Аз, например, като политически наблюдател, и защото това е коментарно политическо предаване, точка на кипене, съм разглеждал внимателно сега предизборните програми на отделните партии и на ГЕРБ, и на БСП. Единствено ми направи впечатление в програмата на патриотите от ВМРО има залегнала конкретна точка борба с монополите. И са изредени конкретни стъпки за това нещо. Никога не съм се занимавал с политика. Точно от тази гледна точка, защото, нали, моето лично мнение е продиктувано от технологията, от технологическата необходимост. Там тя не търпи политика. Точката на кипене, примерно, както е вашето предаване, тя зависи строго определено в моята област от температура и налягане и от работното тяло. Да. Значи, спирта кипи при една температура и налягане, водата при друга. Нали, ако от мястото, където се намираме, при различни температури на полюса ще кипне по-бързо, нали, на това. Като казах за работно тяло, ако някой ни слуша от власт имащите, изградете си работните тела, bodywork, нали, както и на английски, да, които трябва да движат тези неща. Даже борбата срещу монополите трябва да има работно тяло, което да го осъществява тази политика. Значи политиката за енергийна ефективност, която ни залагат, политиките за либерализация за това, общините трябва да имат тази организация на utility cluster, трябва да го има работното тяло, което да движи тези неща. Трябва да има интегрирания подход. Значи, докато бях в Топлофикация София и работих с община София, имаше много умни, интелигентни хора. Примерно направихме тогава наредбата, заедно като тръгнахме да правим енергийния клъстър, в който не по-идиотски всяка една от организациите, ВИК-то, телефоните, това да разкопават улиците на София, а да имаме интегриран подход в разкопаването. Мисля, че наредбата още съществува и примерно когато се тръгне... Нямам наблюдение, че се изпълнява. За съжаление. Аз нямам поглед. Господин Велев, да. По традиция в коментарното политическо предаване точка на кипене, питам събеседника си какво вижда отвъд стратегическия хоризонт и напреде във времето да се случва в
при вас, във вашата област, в енергетиката? Аз мисля, че логиката на нещата, бой, глад, ще влезем в пътя. Просто ще бъде измъчен пътя. Колкото по-рано ни дори акъла, толкова по-бързо ще станем богати, нали? Ако подходим интелигентно. Ако подхождаме и дебилно, смятайте горозини да се върнем в лапти. Благодаря, господин Велев, за анализа, за интересните предложения, които споделихте с нашите зрители. Надявам се да ни гостувате отново. Драги зрители, вие гледахте Точка на кипене. Следва новинарската емисия на Национална телевизия България 24, която първа информира и първа коментира за българите и за България. Това е първата телевизия, в която казвам това. Ще отивайки в Европа, няма да станат европейци. Въпрос ни е Боко-моко, Цецо-мецо да им звучи. Без нефт няма икономика. Бедният нещастен беженец, който едва носи душата си в зъбите си, изважда смартфон за 5000. Ние нямаме време за толерантност. Не може. Това е Англия. Бяха броили различните медии колко пъти са цитирали Бойко Борисов. 28 лица има Европа. Иска да се останат мисиоманска общност, която да налага своите правила.